Имаше разработка съвместно на ДАНС и на вътрешна сигурност, в резултат на което се събраха данни, че може би поне от една година полицейският служител е активен участник в корупционна схема. Вчера са задържани 7 лица, не 5. Сред тях има преводачи, застрахователи. В рамките на разследването е установено, че епизодично се появяват и адвокати. Най-вероятно жената, която е така наречената посредничка, която набира турски граждани, за да се здобият с така наречените визи категория D, най-вероятно ще се окаже, че е служител на българското консулство в Истанбул, което е изключително неприятно, пък като цяло случаят е неприятен. Вчера към момента на реализацията пари не са намерени, но при анализ на доказателството преценихме, че точно вчерашния ден е най-благоприятен, предвид обстоятелство, че тази жена, за която се установи, че е с двойно гражданство, предстои да напусне страната и да остане на територията на Турция за неопределен период от време. Иначе каква е схемата? Турски граждани, които никога са нямали възможност и право най-вече да се придобият с българско гражданство или с визи категория D, са се свързвали с въпросната гражданка с двойно гражданство. Тя от своя страна е намирала истински административни адреси на територията на окръг Разград и Шумен. Правила е предварителни разговори с собственици на тия адреси, след което тя ги е посочила на началника на група миграция като адреси, на които ще се установят желаещи да получат визи категория D. А у него тогава възниква задължението в рамките на тая уседналост, така да нарека, да извърши проверка дали отговаря на истината, нещо, което той не е вършил, както вече ви казах, продължение на повече от една година. Виза категория D, оттам насетне малка е крачката до здобиване с българско гражданство, получава статут на особено представителство в България, статут на постоянно пребиваваш, здобива се с български документ за самоличност, което е най-смущаващо в тая ситуация, защото тази карта за чужденец му дава право после пък безпрепятствено в рамките на 90 дена да се установи на територията на Европейския съюз. И той, според мен, Марино въобще не се е дала сметка, че по този начин крехва завесата към най-различни криминали, защо не и терористи. Оттам насетне те, ставайки български граждани, могат техните половинки или деца да кандидатстват отново за българско гражданство, а те нямат абсолютно никаква нито емоционална, морална, каквато ще те връзка с Република България. Ами само финансови са облагите. Сега, ако искате, ще ви го определя с един израз, съобразно силата на болката и лечението. Имало е сума от порядъка на 2-3 хиляди евро. Тогава, когато е имало много желаещи, така да ги нарека, може би е воден от принципа на спортния тотализатор с малки суми на редовно, от порядъка на 200-300 евро за всеки един от тях. И колко човека са използвали? Поне 100 човека, както вече ви казах, поне една година е действала схемата, затова защото ние от една година го разследваме, а в този период той активно е получавал тези компрометирани средства. Като не падат с пари, проблем ли е това за оформяне на вашите доказателства? Абсолютно никакъв проблем не е, защото имаме безброй доказателства от естеството, на което се вижда как той получава тези неправомерни средства. Имате ли, продължават ли претърсвания и ще има ли задържани още до тук, казахте 7? О, да, разбира се, с нощи около полунощ приключи последното претърсване. Тук в едно градче, откъдето е родом Маринов, там се намериха около 60 незаконни боеприпаса, както и димна граната. В момента наблюдаващия прокурор анализира, но поне 3 човека ще бъдат изправени пред Разградския окръжен съд за вземане на постоянна мерка за държане под стража. А как се те, освен Маринов, другите те служители ли са на група? Не, предстои да разберем дали някой от неговата служба не е съпричастен към тази дейност, но другите, както вече ви казах, едната е служителка най-вероятно в българското консулство в Истанбул с двойно гражданство, двама застрахователи, адвокат и 2 преводачки от Шумен. Те нещата тръгнаха много тривиално, защото службата миграция се намира в една сграда с службата на ДАНС и на един от служителите на ДАНС ме направи впечатление, че Маринов се придвижва с изключително
но скъп велосипед и оттам насет не попаднал по лезрението им и според мен така се стигна до разнищване на тази престъпна схема. През дългогодишната си кариера има ли нарушения, санкции в системата на МВР? Не, не, според мен не. То дори да си на такава длъжност се предполага привилегия за това, че си изпълнява служба. От вас разбирам сега, че от 95-та година е служител, който прави колко 27 години близо. Очевидно, че е бил поощрява, не е имал нарушения, но явно очевидно се е. Знаете, когато направиш парите свои, как беше, Бог, те те пращат по дяволите. Той е задържан, какво следва от тук нататък? От тук насетне наблюдаващия прокурор, най-вероятно в четвъртък ще го изправи пред окръжен съд разглед за вземане на постоянна мярка за държане под стража.